Здравейте, вие сте с утрешния блок на телевизия Алфа. Добро утро, българи! Аз съм Мирена Филипова и ще бъдем заедно през следващите 3 часа. Днес ще си говорим, разбира се, за назначения вчера от президента, избран с измама, Росен Плевнелиев, кабинет, служебно правителство, което да кажем, че наистина този път, ако не на ГЕРБ, то със сигурност е на протестна мрежа. Има доста представители от протестарите, които така шестваха по улиците месеци наред. Ще говорим за всеки един от министрите по-отделно и разбира се за премиерът професор Георги Близнашки. Гост в студиото ще бъде Марио Пунчев от политическа партия Атака. По-късно към 9:30 гост в студиото ще бъде Магдалена Ташева, с която ще говорим по темата за Уестингхаус. Един договор, който беше подписан в последните дни на правителството в оставка на Пламен Орешарски, по-конкретно на министъра на икономиката и енергетиката Драгомир Стойнев. Договор, който уж никак не задължава финансово България, но в същото време бързаха да го включат. Защо е въпросът и какво фигурира в този договор, за който пред медиите не бе съобщено нищо, пак казва Магдалена Ташева по-късно. Ще може, разбира се, да се свържете с нас и в рубриката ни Глас народен. Сега се насочваме към прогнозата за времето.